Lei si fa piacere a quiscata da lui, a whisky politi che è buoni. Майка ти не ти казва, че не твърдим. Лъжете през цялото време. Просто няма да ставаш. Тя чудовище. Долу ви влюбился, а Магалина подите лева. И поди попади, какъв е сама, ники мигията и ми ти хлио, саята.